Предаването днес продължава. Ето какво остава да видите до края. Директорът на фестивала Софийски музикални седмици Пламен Джуров за програмата тази година. До другия край на света и обратно. Пътешественикът Станимир Станев. Лятото е сезон за пътуване и приключения. Но какво е да си истински пътешественик и авантюрист като онези от миналото? Има ли и днес такива хора? Ще научим от едно необикновено момче. Моят следващ гост Станимир Станев. Здравей, добре дошъл, пътешественико. Здравейте. Надявам се, не се завръщаш днес от някъде или идваш от някъде? Частично. Частично. Ти си известен с това, че си обиколил над 15 държави в Азия за 933 дни. Да, разкажи ми как започна всичко, как се запали, как успя. Бях фен на азиатски неща от малък. Като деца, просто кунг-фу филмите бяха много популярни. И така един ден реших да отида да разгледам всичко с очите си. Просто живота е кратък. Нали? Навсякъде е много интересно. Пожелавам на всеки да отиде да разгледа. Без пари ли пътуваш? Какво значи се занимаваш? с минимални средства, как не без пари. може да с най-ефтините фериботи, автобуси, влакове. Никакъв лукс. Просто. Къде спиш, когато пътуваш? Всякакви възможни начини. Значи зависи от страната. Нали, в ефтините държави е много ефтино да си наемеш, нали, в стая в хостел. В скъпите държави гостувам разни хора. Знам, че си преспал 2 нощи в затвор. Не. Или не? Не, няма такова нещо. В Тайван съм спал в полицията. В полицията, не в затвор. Да, в полицията, извинявай. Той е, понеже там е толкова велосипедна държава, че всеки, който кара колело, може да отиде в полицията и да пита съвсем спокойно да си опъне палатката и да си вземе душ. Носиш ми някакви неща да покажем на нашите зрители какво си ни донесъл? Нося си паспорта с визите, за който... Това е интересен паспорт, аз ще го покажа. И какво друго ни носиш? Понеже много хора често ме питат, нали, как така се оправям с езиците по държавите. Да, как се оправиш? И ето, тази книжка е решението. Това е обикновена книжка с картинки. Можеш ли да покажеш тази книжка? Нали, има снимки на всякакви неща, които могат да потребят на един човек. Нали. Разделено е на глави, транспорт, настаняване, и ти храна. Просто ги показваш, да. Няма нужда да знаеш език, няма нужда... Нали. Хората най-често ги спират това, комуникацията, как ще се оправят. Нали. Да. И ето с тази книжка, като в детската градина, книжка с картинки. Каква е тази бутилка, която си донесъл? Тази манерка може да покаже, нали, колко дълго е било пътешествието. Подариха ми я в началото, като отидох в Малайзия и просто целият път е била с мен. По нея може да се, нали, разбере. Аз те загледах в краката. Предлагам да покажем на зрителите. Знам, че сам си направил тези обувки и си стигнал далече с тях. От какво си ги изработил? Как си изработил? Това е автомобилна гума. Вече цяла Азия съм обиколил с тях. Нали, продължавам да си ги ползвам. Да, ето може да се види отдолу. Нали. Толкова ли са здрави? Да. Наистина. Гумата просто за автомобили, що ми издържа по няколко години. Нали, представете си за... С какво се предвижваш? От едното място на другото? Това също е много гъвкаво. Винаги с всякакъв вид транспорт, нали, с автобуси, влакове, фериботи, самолети. По всякакъв начин с велосипед. Много зависи какъв е сезона, каква е страната като цяло, климата, нали, всичко. Разкажи ми някаква интересна. Със сигурност на всяко едно място ти си имал интересни, екстремни ситуации. Нещо страшно случвало ли ти се? Нещо, което да те притесни и да те оплаши? Не бих казал. Един път се загубих така, съвсем случайно. Просто отидох в град с почти същото име, към който трябваше да отида, но съвсем друга посока. Но чак да се притесня, нали, нещо. Просто се върнах в изходно положение. С колко пари тръгна? Много ми е интересно. Казваш, че не ти трябва много пари, но пък трябва да имаш отделени средства. Основните разходи са за виза и за самолетни билети, нали. След това вече, нали, лични средства човек, нали, вече много зависи, нали, каква храна консумира, какъв начин на живот. И с какво се хранеше там? Основно, нали, плодове и зеленчуци. Нали, аз понеже съм постоянно по пътищата, нямам възможност да, нали, съхранявам с мен храна, която се разваля. И основно така, плодове, зеленчуци. А какво правиш, ако свършат парите? Свършиха ли всъщност в един момент? Може ли ти се да се чудиш как? Не. Аз винаги съм си имал, нали, резерв, в който ако нещо се разболя или нещо друго се наложи набързо да се прибера, да мога да си купя билет поне за прибиране. И винаги като ми намалее ресурса, си търся някаква временна работа или доброволец срещу храна и легло или нещо друго. Но пътуваш сам?
Главно сам, но винаги се събирам с други хора, които пътуват в същата посока. И понякога пътуваме по няколко дни заедно или пък по седмица, после всеки си продължава по неговия си път. И как ти влияе едно такова пътуване? Отделяш се сам, защо го правиш? Това ли е твоето призвание да пътешестваш? Не мога да кажа, но е хубаво човек да обиколи, да разгледа, да разбере как живеят хората, да разбере как би искал да живее. И как живеят хората там? Виждаме и видяхме всъщност снимки. Да, живота навсякъде е тотално различен. Просто дори съседни държави живота е тотално различен. Няма нищо общо. Разкажи ми някаква интересна случка. Нещо, което така ще ти се е запечатало в съзнанието и няма да го забравиш. Едно от случките е, че се возих в подводница в Южна Корея. Как става това? 40 метра надолу. Поканиха ме едни хора, които там работят в правителството. То беше малък остров в Южна Корея. Това, те са много случките, които няма да забравя, но това е една от което никога не съм си представял дори, че ще ми се случи. Заради ситуацията днес във връзка с Великобритания, аз искам ние да продължим нашият разговор, ако може и другата седмица да ни го слушаш, защото знам, че имаш много интересни истории. В петък дали ще пътуваш някъде или можеш да ни гостуваш отново? Трябва да видя графика. Ще си видиш графика, дали няма да пътуваш. Но бил ли си в Великобритания? Все още не. Днес имаме много актуални новини постоянно. Хората там са под напрежение. Но се надявам да отида скоро и там, защото въобще не е далеко. Но сега ще видим какво ще стане, ако Великобритания излезе от Европейския съюз. Предлагам ти заедно всъщност да видим един българин, който е там, Богдан Христов, който ще го включим на живо и ще ни каже всъщност каква е обстановката и какви са мненията на хората, защото Дейвид Камерън обяви, че всъщност ще подаде през есента оставка. Дарим ти много. Чухме всъщност на живо какво се случва там в момента. Хората са под напрежение, българите са притеснени. Казваш, че ти защо не мечтаеш да отидеш там? Какво е твоето мнение за случващото се, защото това в момента е тема номер 1? Навсякъде всички държави хората имат вътрешни проблеми, разногласия. Едни искат едно, други искат друго, трето. Перфектната държава не съществува. Просто трябва да се намери баланса, който е... Надяваме се да се намери баланс и в случая с това, което се случва в момента в Великобритания. Но от дестинациите, ако не можеш да стъпиш в Великобритания, къде пък искаш да отидеш? Какво ти предстои? Планувал ли си пътуване? Бих искал да отида в Южна Америка, но все още не се знае кога. Това е просто бъдеща идея. И това е. Там най-много ми се ходи. Никъде другаде нямам така желание. Отново ли ще си сам? Защо не вземеш половинка със себе си? Имаш ли партньор в живота? Никой не знае. Ще видим. Докато стане време за тръгване. Колко други дестинации си посетил, освен Азия? Казваш Южна Америка? Европа само. Европа и Азия. Общо взето. Дори още в Южното полукълбо не съм ходил. Но 32 държави като цяло. Казваш, че според мен ти си смел човек, за да тръгнеш сам на толкова дълъг път, толкова много километри, трябва да имаш голяма смелост. Страхувал ли си се някога от нещо? Просто човек не трябва да го е страх от неизвестното. Навсякъде отиваш за първи път, навсякъде хората са все някакви. Просто тръгваш така открито и следваш знаците на живота. А как обиколи Европа? Изминал си 3000 км с колело или на стоп? Не, това беше миналата година. Просто кратко пътешествие, една седмица и половина-две. На стоп до Германия обратно, на връщане през Швейцария и Италия към 3000 км. Какви хора те взимаха на стоп? Не се ли страхуваш от агресивни хора или хората са мили в Европа? Хората са много дружелюбни. Дори някой път са ми давали пари за изпъта и така. Возят ме 100 км и ме черпят храна и ми дават прямо 5 евро за изпът. Кои са те, предполагам, не са българите? Не, българи също са ме вземали на стоп. Време в Австрия ме взеха едни българи. Дадоха ми една торба с сандвичи накрая, като стана време вече да слизам. С хората в Европа са добри хора. Въобще, виждаме го и ти навсякъде... си пример за това, защото си се докоснал до тях. Покажи ми за финал и картичката, която носиш и защо носиш именно нея. Мога ли аз да я покажа? Картичката. С този ферибот пътувах от Шанхай до Осака, от Китай до Япония. Просто ни дадоха по една картичка, за сувенир и понеже аз си нося много багаж, палатки, спален чувал. Да, с какво се движиш? Раницата сигурно голямо, колкото мен. Не точно. Има ограничения 25 кг по летищата. И какво носиш най-вече? Най-важните неща. Дъждобран винаги, задължително. Малки котлончета за приготвяне на храна, топла дреха, спален чувал.
Нали, нещата, които от първа необходимо за оцеляване буквално. И за финал на нашето интервю, въпреки че ще продължим разговор отново, надявам се следващата седмица, кажи на нашите зрители как се пали огън с USB кабел. Значи, Има как. Това не е точно огън с USB кабел. Аз си бях направил една малка печка от консервени кутии, която има вентилаторче да раздухва огъня, което взема ток, нали, чрез USB кабел от малка външна батерия. Много си оригинален. Да. Поздравления за което. Продължавай да пътешестваш, но ще те чакаме отново другата седмица. Така се разделяме. Очаквайте ни отново в понеделник от 9:30 до 11:30. И не забравяйте, че вашия ден е и наш. Хубав уикенд!